Наживо от бедствието. Гледаме. Охо! Вода. Има вода. Якито сухо. Било майката. Ето. Я да видим от другата страна как изглежда. Ето тук колегата ме ударил. Опа! Готва! Некъв буклук. Късмет, късмет. И сега момента на истината. Ще запали ли колата? Не знам, не съм си взела ключовете, защото не съм тръгнала за никъде в интерес на истината. Там да А то не може и на улицата да изкараме още. Аз отделям дойдох по реката, когато беше Да. пришла. Те бяха много покрити с вода. Аз имам вода вътре. Така ли? Да. Значи той не е. Ама до тук само, не е много дълбоко. Няма страшно. Да, вие съседната ли сте? Да. Вие сте по-високи. Да. Нашата количка е добре. Преместим, те сега ще ги разместят малко. Да. Да видим дали пали първо. Сега дали